Секунда, предполагам, че сте готови да направя да започваме. При вас се става ще набера Александър Томаш. Господин Томаш, честа победа е първо да чуем мнението ви за мача. Благодаря. Първо преди да отговоря, чух ще нещо на какъв език ще говоря. Не, преди това беше колегата ви, просто ме и там в шига. Това беше предния, говорите ми това малко да предния. Той започва през конференцията с това. Не да кажа, трудно влезнахме в матча. Трудно влезнахме, но съм продаван футболистите, защото излизаме от много възгъстен цикъл, много тежка програма. Времето също промени тренировъчния процес. Но като цяло само мога да похваля футболисти и съм доволен. Мисля, че е цяло така по-добрия отбор на терена, чисто футболно, което стоеше. Създадохме доста ситуации, вкарахме два от тях, имахме града. Чисто футболно седяхме по-добре от отбор на Локомотив и заслужено победих. Благодарим, заповедайте станалото и... Иван Бандаловски не сме взели участие в матч, кога ще бъде готов да играе? Правим всичко възможно по най-бързен начин, но няма да рискуваме, здравето най-важно. Така че когато и той се почувства добре, ще може да го използваме и него. Какво се случи според вас, вашата версия на онази ситуация, където беше изгонен Симеон Райков, станах тези сцени? Как я видяхте ли неотговора на лъжата да я види? Питайте Симеон. Ако иска да ви отговори, ще каже, не ми е задача. Аз видях с очите си какво се случи, но ако иска той да отговори. Друго въпрос, колега. От Локомотив имаха сериозни претенции за Дуспо малко преди вашия първи гол. Вие как видяхте тази ситуация? 28 минута, ако не се върши. Мисля, че съдята, ако искаш, можеш да осъди Дуспо, според мен. Но... казвам, не съм нито аз човека, нито който да е от тази стая, който да го промени това нещо. Ако искаш, можеш да осъди Доспа, но аз мога към много ситуация се върна. Срещу Левски, в Стара Загора, на Камбуров, трета минута, 100% Доспа. Но никой не говори за това. Съгласен съм, че наистина мога да се осъди Доспа в полза на Локомотив, според мене. Но, моята задача е да се защитавам отбора, да се защитавам футболистите и аз ще го правя докато съм тренир. Това е. Благодаря. Но през сега сте някои медии писаха, че Камбуров не иска да играе, пък той не иска да кара гол. Как си обяснявате тези писания? Ще ви го отговоря така. От доста време с тебе 9 месеца се опитваме да въведем един тертип на работа в нашия клуб. Всичко, което излиза в забероя извън официалния сайт, го считайте за недостоверна информация. Много хора, вие знаете сигурно откъде, не искат бероя да са добре нещата. А и живота е такъв. Дезинформация, излизат някои неща. Така че приемаме ги, но пак казваме на цялата футболна общественост. Всичко, което излиза извън официалния сайт на клуба, може да го считате за недостоверна информация. Журналистите да се обаждат на футболистите, съм забранил да дават интервюта. Глобите съм жестоки. Защото една себе уважаваща се медия или един себе уважаващ се журналист, когато иска нещо, той мога да получи винаги. А и мисля, че с вас сме работили по най-добрия начин, без да имаме някакви притеснения. Така че приемаме ги тези неща, вие сами си отговорете, защо излезе тази информация, той днеска вкара гол. Това е футболист, който трябва да бъде уважаван от всички в България, за това, което прави. Футболист, който много млади футболисти трябва да се учат от него и трябва да вземат пример. Не само на терена, извън терена. Начин на възстановяване, защото на 37 години по този начин да имаш харизмата и присъствието е само за уважение. И ние в България трябва да се научим да се уважаваме успелите българи, защото си наши. И този футбол си е наш. И ако ние не го обичаме, кой ще го обича? Това е, съжалявам, че влязох в тази тема. Ако нямате други въпроси, колеги, благодаря ви.